За състезанието в Раднево говори Кремена Ангелова. 21 клуба ще участват на турнира в Раднево. Не мога да кажа, че са по-малко. Напротив, миналата година бяха 19. България, Турция, Украина и Гърция. Ами намалява международното участие така цялостно в цяла България по турнирите, защото наистина е затруднено положението и по другите европейски държави. Но мисля, че турнира ще бъде един празник за децата. Както винаги, приготвили сме много подаръци. Изключително много благодарим на хората, които ни помогнаха за реализацията на турнира, община Раднево и всички, които са заинтересовани. Освен индивидуално, ще има и състезания за ансамбли. Аз съм изключително щастлива, че в ВИП има ансамбъл девойки старша възраст. Това са момичета вече на 13 години. В този млад клуб това е една голяма гордост за треньорите и за всички родители в клуба. От еличите има 17 момичета и 11 от ВИП. Ангел сподели, че в клуб Елит вече има и нов треньор. Това е най-голямата ми радост. Това е моята състезателка от първото поколение, което аз вече толкова години като треньор имах. Валерия Дочева, която се обучава в Национална спортна академия и от няколко дни е назначена при нас на работа като помощник треньор. Изключително много се радвам, защото някой трябва да върви по нашите стъпки, за което и благодаря. Официалното откриване на турнира в Раднево е предвидено за събота 12 часа и 30 минути.